За поредна година в Икономическия университет Варна се провежда седмица на правото. Традицията продължава и под този наслов Катедра правни науки организира тази годишното издание на седмицата на правото, което започва с златни страници. Съвместно с университетската библиотека, катедрата представя различни издания от фонда на Икономическия университет, които започват от преди повече от 100 години, като всяка година се стараем да представим на аудиторията различна тематика. Настоящата година поставихме акцент върху избирателните закони предвид цялостния процес, който тече в момента в страната. Разбира се и много социални закони, защото считаме, че това ще представлява интерес. Наред с златните страници, в седмицата на правото са включени още много различни мероприятия и мога да кажа, че тенденцията е да започнем от традицията, от старите златни страници и да продължим към дигитализацията и изкуственият интелект. Според мен особено интересни са публичните лекции, които са посветени на дигитализацията в съдебното производство. Гост-лектор ще бъде федерален съдия от Съединените американски щати. Завършваме с публична лекция, отново посветена на изкуственият интелект, само че в този случай гост-лектор ще бъде съдия Ангелина Лазарова от Апелативен съд Варна. Поставили сме акценти върху медиацията, която вече няколко години се развива в университета. Ще запознаем студентите с първи стъпки в медиацията. Разбира се, не бива да пропускаме и прегледа на студентската научна дейност. Събития, които са обединени в рамките на тази седмица, и считаме, че по този начин ще привлечем вниманието и на нашите студенти, и на всички, които имат интерес към правната наука и правните знания.